Редакция Радиотеатър и детски предавания обявява началото на 24-тият литературен конкурс «Искри» за деца до 16 години. Няма ограничения в темата и жанра. Изпращайте творбите си с пълни данни и телефон за връзка с участника на адрес София 1040, булевард Драган Цанков 4, Българско национално радио за конкурса «Искри» и на имейл истории@abv.bg. Повече информация на 9336 555. Краен срок 30 април 2007. Добър вечер, уважаеми слушатели! Ако се ръководим от снега, който падна едва ли не онзи ден, сега тепърва настъпва зимата. Значи би трябвало да очакваме зимните празници, Коледа, Нова година. Добре, обаче сняг има само по планините. В градовете и селата, които са малко по-надолу от най-ниската ски писта, сняг няма. Освен само в мечтите на децата, които нямат възможност да отскочат до белите писти. Дайте да си го кажем направо. Това сегашното никаква зима не е. Вместо снежни човеци, децата правят кални човеци. И понеже няма поледица, за да се спази зимната традиция, се изпързалваме един друг. Тъй, че ако не се ръководим от календара, а от климатичната обстановка, у нас не е разгарът на зимата, а иде пролет. Ако се ръководим от продавачите на мартеници, също. Ако се ръководим от хората, които украсяват витрините, също. Ако се ръководим от собствените си желания, също. Няма нужда от много доводи, то е ясно като бял ден. Има у нас едно предчувствие за пролет. Пролетта се свързва с възкресението. Възкръсва природата след дългата зима. Възкръсваме и ние. Затова ли я чакаме толкова пролетта? Само че тази година нямаше такава дълга зима. Тази година, ако си говорим честно, изобщо нямаше зима. Една много дълга есен, която вече плавно прелива в ранна пролет. Защо тогава пак го има онова очакване на пролетта? От възкресение ли имаме нужда? Пролетта винаги се свързва с надеждата за по-добро, за ново начало. Само че тя самата нищо не може да направи за нас, освен да гарнира живота ни с малко отцъфнали дървета, малко пеещи птички, малко галещо слънце и много оптимизъм. Всичко останало трябва да направим самите ние. От новото начало до щастливия финал, защото, я да си спомним, миналата пролет не беше ли пак така? Пак надежди за ново начало, а после какво се оказа? И по-миналата пролет, и по-назад също. Нищо не струват надеждите за ново начало, ако все някога няма щастлив край. Че то само с надежди живее ли си? Тази нощ, уважаеми слушатели, в поникое време ще се отдадем на предчувствието за пролет. За него ще говорят моите колеги, които съм поканил да участват в предаването. И вас каня да се включите в разговора и да изясните нещо много важно. Сега, като няма вече зима, пък и лятото нещо взе да се губи, останаха само есента и пролетта, които пък се сливат в един дълъг сезон. Как да наречем този нов целогодишен сезон? Можете също така да споделите и надеждите си за идващата пролет. Очаквате ли я с нетърпение? Или пък искате тя никога да не идва? Очакваме отговорите ви на телефони 963 40 52
и 865-95-60. Екипът на нощния блок на програма Христо Ботев днес е в състав звукорежисьор Зоя Кискинова, редактор Даниел Константинов, музикален редактор Калинка Герганова и водещ Весел Цанков.